очакваме да влезе в бюджета на, за дейността ни от така наречените стопански дейности. Тук ще влизат неща като платени курсове, отдаване под наем на пространството и така нататък. Може би в червената къща финансовият директор, който в другата стая, ще ме поправи и ще каже, че 3% е твърде амбициозно. Но мисля, че това са реалистичните цифри. Много се изкривило, но това е нашия сайт. Няма да ви занимавам с това какво е правила фондацията и защо именно ние искаме да правим къща с превод. Влезте на нашия сайт и ще видите. С това ще ти да дадам повече време на Яна Генкова. И аз ви много благодарен, защото през последните години колеги писатели от различни европейски страни, не само европейски, са напитали два неща. Първо, кога е вашия Софийски литературен фестивал? Слава Богу, от два години наса се намувам и казвам през декември. И второ, кога е вашата писателска и преводаческа къща? И аз къката мъката казвам и, ние си нямаме, но то, то ще се появи, така че кога имам шанс да не се намувам по още един пункт. И тук е часа на госпожа Айдрова. Как тези проекти се вписват във вашата по-едра идея за култура и въобще как да сътрудничите по-активно с гражданите по отношение политиките на градската култура? Колко съвременност, колко консерватизъм, пропорцията в отношение с гражданските организации, в отношение с традиционни институции от вашия опит? Благодаря за възможността да участвам в тази дискусия, защото, както виждате, фактите са толкова напреднали, толкова добре обмислени. Това, на което сме свидетели днес, е, че ни се реализират мечти и ние като представители на Общинския съвет с моите колеги и с нас и господин Иво Тонев, Маринов, който е директор на ОП Туристическо обслужване, една институция, без чието партньорство не бихме могли да продължим и да реализираме един от двата проекта. Искам да кажа, че от една страна, като че ли е много лесно, защото инициативата е на лице, има волята да се случи това, което града има нужда, хората в града, неговите професионални общности и в същото време обаче остава голямата задача как да защитим публичните средства и как да предоставим тези публични средства на толкова много желащите и чакащи реализация на своите мечти и творци в града ни. Ще се върна малко назад и ще кажа, няма да се уморя да повтарям, всеки един град, който е дръзнал да кандидатства за Европейска столица на културата, печели неимоверно. Няма загубил град. Естествено, един е този, който носи титлата и ще има възможност да реализира програма през съответната година. Но градовете, които имат смелостта да се отворят, да покажат пространства, да се свържат представители на така наречената власт, която вие ни определихте, с истинските, живеещите, излъчващите духа в града хора, това е невероятно богатство. Всъщност, в последните 4 години нашия град много активно се подготвяше за своето достойно представяне в преварата за Европейска столица на културата. И тогава срещнахме голяма част от нашите партньори, с които работихме и достатъчно дълго време за подготовка на основния документ, който ни даде и насоките за това в какви посоки, в какви политики трябва да има своето постепенно и устойчиво развитие. Този документ се нарича Стратегия творчески град с обсект 2013-2023 година. И само ще си позволя да маркирам няколко основни момента от приоритетите в тази стратегия. На първо място това е отварянето на града
към гражданите и превръщането му в една своеобразна лаборатория, в която хората могат спокойно и свободно да експериментират. Това, на което сме свидетели сега и в степента на подготовка на тези проекти, е точно този експеримент. Нямаме установени такъв тип модели, как да взаимодействаме и как да подготвим така, че свързвайки публични институции, каквито в случая с Столична община, с общинското предприятие, туризъм, заедно с районните администрации на кметствата и в същото време тази синергия, която идва от инициативите, от проектите на гражданските организации и на самите хора. Ние дълго време изследваме и дълго време вървим този път, както и с Яна, така и с Сашо. Много пъти сме се връщали, анализирайки отново, тръгвайки напред. Но в крайна сметка и благодарение на това, че и кмета на нашия град има разбирането за това, че града трябва да го развиваме заедно, града трябва да го изграждаме заедно, ние имаме и възможността и развиваме основни финансови инструменти, през които можем да подкрепяме гражданските инициативи. Един от този инструменти е програма Европа на Столична общински съвет и госпожа Ангелска с нас и специални благодарности за нейното денонощно разположение на труд и на възможности, за да можем да достигаме до действително до добрите идеи и да се случва това, което пък след това като логистика е необходимо, за да бъдат подкрепени проектите. Ще кажа, че програма Европа през 2015 година имаше възможност да насочи специално и то пак благодарение на анализа и на постоянния диалог, на активния диалог с представители на гражданските организации, на творческите такива, до потребността от това да подпомогнем, да подкрепим артистите и творците, които вече стигнаха до изоставените пространства в града ни и показаха, че могат да ги развиват. Всъщност, ценното в случая е, че не градската управа взе решение да ремонтира едно пространство, за което да го предостави на тези, които могат да го изпълнят за съдържание. А в подготовката на кандидатурата за града ни, освен потребностите като дефицити, се видяха и такъв тип пространства, които са изоставени, които са неприятни, но артистите и хората в културния сектор могат не само да ги върнат, могат да ги направят и желани и развиващи се. Тогава решихме, че има смисъл да определим един нов приоритет в програма Европа и той да бъде насочен специално за пространствата. Представителите на организациите направиха това, че подготвиха добрите проекти, които бяха и подкрепени от програма Европа и ние сега сме в етап, в който можем да изследваме какви са следващите стъпки, как да се развиват тези проекти, защото ще подчертая дебело, кампанийността е интересна, тя взривява, оживява в определени месеци, определени дни, пространства. Но нашата цел вече е доста по-сериозна. Тя е свързана с това не само в хубавите дни града да има своя дух, да има такъв тип устойчиви политики, които водят към в случай социализацията и на тези пространства и то за литература, за писане, за четене, за привличане на млади хора, за образователния елемент, за споделяне на ресурсите между правителствените и неправителствените организации, за възможността да се създават международните контакти, да се популяризира града и страната ни, за възможността действително да експериментираш, да градиш и да бъдеш част от управлението, в крайна сметка, на града си. Аз съм какво имам като време, но съм готова да отговарям на конкретни въпроси. Исках само най-общо да кажа за това как стигнахме до тук, а конкретните проекти са пред нас.
Министър, много благодаря на колегите ми, които също сигурно може да се включат в дискусията. Сега на точна техната компетентност и да продължим. И нека да отговорим, обаче, времето за въпроси. Нека аз да открия със тези въпроси към Сашо. Как ще си сътрудничите? Виждате ли сътрудничество, примерно, с столична библиотека и с тяхната безспорна и безценна експертиза? Ами, до сега още сме много в началото и още ще увлечем. До сега не сме се сътрудничили. Предполагам, че във времето, сега то мучи. Тук идват много такива бюрократични моменти, в които мен много ми се искаше хората, които имат карта в столична библиотека, да могат да я ползват и за читаването. Или обратното, хората, които имат, които ще получат карта за читаването, да могат да ползват и столична библиотека. Оказва се, че не е толкова лесно. Най-малкото цените за карти на столична библиотека се приемат с решение на Общински съвет. Те са утвърдени като, мисля, че са 7 лева или нещо такова. Пък другите карти... Има колеги от столичната библиотека. Да, колко са всъщност цените? Въпросът не е в парите. Въпросът е в принципа. Столична библиотека беше първа. Извинявайте, аз не съм от столична библиотека. Да. Свършете и после ще кажа. Ами, добре. Значи, за това казвате, не са ни тъги е също. Добре, аз мога да отговоря. Добър ден, казвам се Снежана Янева, председател съм на Българската библиотечна информационна асоциация. Ние получихме писмо от организацията да сътрудничам, за съжаление, моята колежка, с която сте говорили, не можа да дойде. Добре, че ви повдигнахте въпроса за читателската карта. И също така е добре, че казахте, че в библиотеките има не стари книги, които не трябва да се направи нещо, за да има затворен кандофи. Два въпроса, за които сте в отговор, благодаря. Най-напред искам да кажа на всички присъстващи, че Столична библиотека беше първата библиотека, която отмени таксата за читателска карта. Преди години, за съжаление, тя беше въведена. Ние искахме този пример да бъде пример за всички. Когато фондация Бил и Мелинда Гейтс инвестира 15 милиона в достъп до библиотечни услуги, те поискаха да няма такса за читателска карта. Достъпът до интернет да бъде безплатен. И на много места компромисът беше да, достъпът до компютрите, предоставени от фондация Бил и Мелинда Гейтс, ще бъде безплатен, но читателите ще имат читателска карта. Столична библиотека беше в това изключение, но върна читателската карта. При много странни обстоятелства, готова съм друг разговор да разговарям с студенти. Другото, което искам да кажа, аз съм за това хората да експериментират. Защото само по този начин може да се види общественото мнение. Желанието на хората да покажат отношение към едно или друго нещо, книгата, четенето към някои идеи. Но също така съм за това да се знае, че по света, навсякъде това се случва, но навсякъде има устойчивост чрез обществените библиотеки. Ние тук не говорим за нещо, което ние в България не виждаме, въпреки голямата група. Тук се говорим с колегата от Столична библиотека и се казваме как така Столична библиотека искаше да прави тази подкалятна читалня, винаги имаше проблем, че тя не е собственост на общината. И изведнъж стана собственост на общината и можаха да те дадат. Ние приветстваме това. Не искам да кажа, че могат да става така. Искам само да кажа, че библиотеките, както и библиотекарките, никъде по света не се приемат такива и никакви изостанали хора, които нищо не знаят и се свързани само с прашни книги. Това не е истина. Виждам тук тези хубави слайдове и ако аз се бях подготвила, сигурно щях да ви покажа неща, които се случват в библиотеките и които са страхотни и ние искаме да ги има. Хората са готови да ги правят и да правят с много усилия, с много малко средства, колкото е възможно. И винаги, когато има и други идеи, идващи от другите, те ще ги приемат и разбира се, ще се прочета съм сигурна, че Столична библиотека и всякакъв другите, ако се появи нещо такова, ще бъде добро.
Що се отнася до единната читателска карта, да, навсякъде по света, читателската карта за града е една, за града, за обществените библиотеки. И аз тук призовавам, за да разчупим канона, да направим безплатна читателска карта, която да е една и съща за всички обществени библиотеки от територията на София. Ако има проблеми с обществените библиотеки, те трябва да се решат. Ако има стари, само стари книги и няма нови, трябва да се намери начин. Ако има различна собственост на обществените библиотеки, трябва да се постигне споразумение. Но гражданите на София трябва да имат възможност да вземат своята книга от мястото, което им е най-удобно, да я връщат на място, което им е най-удобно, да имат една читателска карта и винаги да могат да имат нова книга. Споделянето на ресурсите е това. София е голям град. Ако има обществени библиотеки, които няма достатъчно функционалност, това може да се реши. И аз мисля, че този разговор започна от тази. Аз казвам Лутка, защото тя се беше от къщичката в градината. Е хубаво да премине в Общинския съвет в един друг разговор. Пари за обществени библиотеки се дават, но те не се използват функционално, поне според представите на професионалистите. И няма отношение за това, че библиотеката може да бъде модерна. Не знае каква е причината. Нали, аз съм имала няколко разговори с господин Чубанов. Той има така едни идеи, че сами хора не иска да се разправя. Но това не е проблема. Проблема е в това, че визията е различна. Проблема е в това, че ние трябва да имаме модерна визия. И в този смисъл благодаря ви, че вие сте тръгнали по този път. Още по-голямо благодаря ще да кажа, ако бяхте отишли пред общинска съвет и казали, абе защо в тази библиотека 20 години не давате пари за нови книги? Това също е гражданска позиция. Нали? Аз не искам тук да повдигам другия въпрос, но въпросът за читателската карта е важен. Поне това може общинския съвет да прави в София. Благодаря ви. Може ли само да ви отговоря доброволно? Наистина, павилиона не е бил общинска собственост, а дълго време е бил предвиден за събаря. Така че, може би, това е част от отговора на въпроса, защо не е стал. А иначе, само да кажа специално ние това, което измислихме за тази читалня, която ще се помещава. Първо, там ще има инфоцентър на Столична община. Това е основното нещо. А ние към него се, как се казва, ще се залепим за него, за да може да ползваме факта, че ще има служители постоянно, защото знаете, примерно имаше такава инициатива в парка на Военната академия, имаше една библиотечка, в която трябваше да се оставят книги и хората да се взимат, да ги връщат. Аз като минах оттам имаше само партизански романи. В нея. Тоест, когато няма човек на място, няма как да стане. И всъщност ние в случая това, което ще направим, ще използваме факта, че там винаги ще има служител на общината, който ще седи и по някакъв начин ще пази книгата, за да може да го отходи място и да стане място за четене. Относно нашите читателски карти, които ще предвидим, идеята е, ние така или иначе нямаме как да наберем книжния си фонд, като закупим книги. Но всеки, ако дойде и донесе една книга, това ще му е неговата вноска, с която да получи достъп до останалите. И така най-много, ако реши, че някоя книга много му харесва, няма да я върне и читаемата ще е на нула. Никога няма да е резерва. А това може би до някъде и отговор на въпроса, поне аз така си мисля, защо има някаква такса, защото все пак, ако нещо имаш за безплатен достъп, можеш просто да си го вземеш и да го върнеш. Не знам, може би има и друга причина. Аз в малкия моят частен случай казвам. Аз не искам да влизам в частен разговор. Аз ходих в Американската библиотека, когато открихме 94-та година и всички ми казват, как тези хубави книги ти ще ги дадеш на хората без читателска карта, т.е. без такса и без такса, нали? И после какво очакваш? Аз казвам, очаквам, че ще ги върна, защото ще видят или ще могат да вземат други хубави книги. Да, и ние имаме обращаемост на фонда, която надминаваше всички библиотеки. Тъй че аз и като практикуваш имам дали такова понятие, но може ние ще разговаряме когато. Да, аз със сигурност много се радвам, че са тук да може да говорим. Да. И аз само ще се радвам на вашето сътрудничество, че подобно да разбрах Яна Генова има ли връзка към школа. Аз
също влязе в ролята на аудитория. Имаме един такъв малко по-друг въпрос във връзка с общуването с гражданите и понеже ти даде пример с Book Crossing, който